Здравейте, аз съм Елинко, вие сте с канала Fishing Zone и днес заедно с Асен и Танер сме на езер Дяково в търсене на щуки. До момента се получава интересен риболов, като аз все още съм капо, а вече часа наближава 12. Асен успя да хвани две риби, Танер една ден след откриването, те са били тук и си направи един добър риболов, като се извадили няколко щуки и са изтървали една голяма, но разбира се, най-голямата риба винаги е изтърваната. Този риболов е бил преди 2 дена, днес нещата са съвсем различни спрямо тогава. Дори минахме местата, на които са хванали риби, нямахме калвани. Общо взето обикаляме така по брега на язовира, оплаваме наблизко, в близост покрай потънните дървета. Това, което ми прави впечатление до момента, че рибите сякаш се придържат на места, където има така малко по-голяма дълбочина, около 2-3 метра. И са в близо до самите дървета. Аз лично имах калайната навътре в чистото. Сега предстоят кадри с ловените риби до момента. А ако за първи път плавате на този канал или все още не сте абонати, сега е момента да се абонирате с камбанката, за да получавате известия, когато качим нови видеа. Пожелавам ви приятно гледане. Не издържаш? Не. И като мезе вика един храст на поляната. И вика газ! Вика нарочно сега закачи и се прави, че му халвера. Сега си ме дразни. Обаче като тръгна... Обаче тогава вал селата. Разкажи какво се случи. Значи отиваме да търсим мръсницата, дето ми скъса. По най-грозния начин. Как се разписа? Ей! Аз и мръсен ще я цунем. Гледай. Малка, но красива рибка. На синьо тук не е валчи. Да. Нищо е ръхнало. Бързо да отиде от там, където излязва. Тълкаш, покрай хращето. Покрай хращето. Ех, тази дупка е там. Виж, е там. Ага. Карах я нема и метри и половина и пуф. Равномерно. Само супер. Равномерно. И пак попадение за сенката. Чак, полека. Полека изкарай горе на магистралата, чак. Наред хет ли, бе? Да, бе, аз казах, сега го слагам и бе. И до минути фащам. Казах ли ти, лимон? Как лимон, бе? Отдясно на храста, не. Подадох средата на храста, не. И подадох отляво малко отзад, развиш, и веднага ме отзади. Браво. Как биш се купнал, че да ни посочвам, че имам опит. Как са нахапали? Викам, че снимаш и пускането. Имаше бате танци. Сутрешни танци. Това е разковичето, бате. Сутрешни танци, бате. Развидеш и кълбът риби. Значи, честно ти кажа, канибал Red Head не бих хвърлил, обаче... О, човек, как бе? Аз на Red Head почти нямам риби в моя рибон живот. Ама как бе, бе? Кълве не е заради синото, кълве е заради бялото. Контраста ли го дразни? Просто силиконите, които ловехме, те рибите идват отдолу, а целият то синия отдолу е бял. Бял. Даже и перлата много така блести. Да, и за мен, затова беше викам, и викам, ще кълват заради бял. Виж, че направих три фърляния, човек, и на третото ме взе. И му казах и той бе си... Не, път си мълчам, аз този път няма си мълчим. Как говориш? Замяташ? Замятам, очакам го малко да пропадне. Защото отдолу имам много клони и почвам бавно. От време спирам, но до сега и трите ми удара, които бяха, нали два ги клона, ги реализирах на нормална, бавна проводка. Не е много бърз. Днеска само бягам! Направо като фабричка го взе. О, тя добра е. Виж байпойнтър къде. Да. Виждам как го залапава. Байпойнтър къде. Направо ти кам. А мина. Минах оттам 5 пъти с канибала и с херингата. Но то нали знаеш, един път където и вълка ял. И само сложих да поинтера, човек, и направо го събра. Ало, как го и центрирава? Направо ти кам е като вафличка. Ей, хубавия рибок. О, прекрасен штукендер. 50 и няколко сантиметра, да кажем, че. Еми, супер рибка. Супер, еми, да пускаме звяра. Топ рибок. Отплава. Отплаващия штук. Айде, пусни. Ооо! Бот! А, най-накрая! Старвани риби. След 3 старвани риби. Не е голяма, ама рибка, да, прав си. Виж, чуех, той е направо. Това
Това е бати за бъба. Той е... Я като палка е минала през нея. Да, че е жестоко нагризване. Никва милост. Той има и... Е, тук е липси. Никва и от другата страна имаше някъде накълцано. Никва милост. И от другата страна имаше накълцано. Штрак, штрак, стингърчето как е сработило. Да бе, защо е тия големи, дето ми удраха? Защо голямата риба не е там? Виж колко да. Я покажи стингърчето да видим. Ох, има тук някаква рибка в корема. Има ли рибенце? Mm-hmm. То става миленко с силикончето нещо? Еми с силикончето, ти двата удара не успях да ги заснявам. Едната риба беше наистина с много внушителни размери, защото я видях. Единствено, което стана като спомен са, е тук белезите. Кома са и какви хубави дълбоки прорези да направи едната риба. Ко става, момче? Да, нищо Танер го няма и веднага. Ти гледай ко стана, чанти, яките багажи. И ти на херингата, само че на синя. Синя. Сякаш като пекна малко се пораздвижиха, тук ти я бяха заспали нещо сутринта рано. Какво е това, бе? Оклей. Та, его защо взема този цвят, човек. Виж, то оклея направо. Стой, бе. Оклея си е... Да. Чай го наложа до моя силикон. Ей, направо едно към едно гей, човек. Профил и цвят, да, като оклееха отгоре сини. Не е важно колко ще фане валата, е фане повече от танер, да се разбрахме. Ах ти монстъра! Йоу! Майко! Видя ли как изплю силикона, бе? Как го изплю ватър, как го извади, бе? Не знам как го извади, беше... А беше монстър! Много хубава риба. Тук на предното минаване с херингата му удари и ми резна опашката и към сега ще това един слиндър, който си има и тракалка в опашката. Е тук, е тракалчицата. Това беше хубава риба, бе, мама идея. Аз като видях как му нагъната върицата, направо... Ако и штуките калваха, те както калвете ви. Ако и штуките калваха, те как калвете ви. Направо нямаш да има такъв. Три гифтен как изчезва два, тъй като 16-ка херинга. Не да. Хапнахме следове едно и се връщаме отново на водоема, където сега заваля и дъждец. Общо взето, имаше така интересни моменти, за съжаление обаче най-големите риби не успях да ги изваря, но такъв ми бил късмета. Като цяло хубавите риби се придържаха по-навътре, по-малките бяха по-близо до брега. Сега дойдохме на участък, където близко до брега има голяма дълбочина, има укрития и ще видим дали ще хванем някой риба тук. Ева, бе! Ей, ти ако го разкажем на Танир как си седнал с върицата и чакаш. Как си седнал с върицата и чакаш. Не, моля, ти трябва да го разкажем просто. Просто беше вау. Ето я, номер 4. Номер 4 на херинга роуч. Седим си, а Сенката и тук беше си сложил върицата на чаталчето. Ето така. И го питам за звънче. Оп. И пита за звънче. И аз виждам как подгони нещо оклейците. Хвърлям и той хвърля и я хвана буквално в краката си. Дай то си тя оклея избара от всичките обаче. Ех, какви зъби има. Ой, ден, то хапи. Гледай как се ушива. Гледай. Как се откачи твърз. А така. 14 кила да станеш. А така. И да се върнеш. А колко оклей има отпред? Да не забравиш кой те целувал, нали? Чакай. Чай, тук тия куни, ко стана, бе? Да, иде ли? Кво подскача там в краката, бе? Не знам какво е. О, мале. Две риби за поинтера. Подавам първо е тук в едната дупка и след знам кое е там. И само на второто тръгване и спря воблера. Човек и тръгна настрани. Тук е хапала някаква штука. Та, тук някаква штука е охапала според мен, да. Да. Има нещо, бай поинтер. Колко е? Едра ли е достатъчно? 58. Мислиш ли бе? 60 даже отива. Айде бе. Една, две, 50 и няколко, да. Към тигара. Охо, обърка се. Трудно е. Бе. А, не бе. Виж как замина. Заминава си направо. Браво. Е, тук на този прекрасен фон да сложим край на риболова.
Как е машинка? Супер вече. Отупана. А, отупани. Имаше риби за всички. Вижда, за някои за отупване не се брои, когато ловиш на леко дън. Да, това беше велико. Това беше велико. Бале, това показах ви, че мога да не хода, да видиш. 20 хиляди крачки. Седи си, бате. Точно 20 хиляди, 21 пишна. Видели? Видели? Съдя си си панали. 6 бири можеш да съм ударил, разбираш. И те на час по два, някой штука да ти мине е пред тебе. Да, си изиграете, оклейте са там. Хоп! Ай. Може ново, и на, може ново, и на директен. Е такъв на директен. На директен с силиконче, е така. Хоп! Ух, да пойми се врата с клечки. Аз си имам клечки долу в чорапите, не знам как слязоха. Голямо ходене из джунглите. Ама се заслужава, риби има. Да, риби има. Трудни, но има риби. Те за това са по-сладки, защото са трудни. Не, те просто не бяха активни, ако са активни. Сега всяко... над неговата риба няма да коментирам, тя беше супер активна. Как скочи пред него? А тя как не му скочи в пазвата, не знам. Тя скочи спокойно 3 метра пред него. Защото няма. Загубихме кепа, иначе ще си даде сама. Той къде е кепа? Ами кепа е отсреща някъде. Ти какво си мисли, че го намерих? Ти не разбрали? Да? Без кеп ли става? Да, който намери кепа в гората, ако ми го върне, ще почерпя. То трябва да го върне на мене. Айде, а кой да го върне, се е добър. Да. Много походихме, много се посмяхме днеска цял ден. Да, похванахме. Беше много забавно, беше. Това е друго. Много хубава кръчма си направихме, изобщо всичко беше много на ниво. Покъсахме някои, нали? Някои покъсаха. Да. Штук ти каваха, както ти кифтетата. Ох, майка! Кат херинга са! Не, штуките днеска плюяха херинги, как Миленко плюе домаци. Да, точно. Даже аз да не ги помирисвам, те поне малко ги помирисваха. Ай, по-скоро като чушка печена, защото ние таман да е вкусе. Таман да е вкусе и вънка. Така, очакват ни още доста излети на този язовир. Следващия цял месец, според мен, ще има много добри риболови. Само да случим и активност. И той да не случим активност, като и по-топла вода, според мен ще е по-добре. Да. При 10-12 градуса текуща вода, нещата са така малко на кантара, но още малко ако стопли, ще бъде страшно. Нещо да кажеш, нивото пада. Да, това много влияе, да знаете. Нивото пада ниска на водата. Нивото пада, нали, като не си фанеш, нивото пада, разбираш, и слънцето е пече, не знам си, обаче като къме риба, чичко е наред вата, разбираш. Ни нивото, ни нищо вата. Да. Като кълве риба, да, няма оправдание. Няма оправдание. Обаче като не кълве, е такава е книгата. Какво ли не имате? Асенка, много хубава прическа. А, нали? Да, много хубава. Аз сега след този рибов не искаш, ме е страх да го взема за бели риби. То ли? То ли, моля ли бе? Той ще спи и ще фаща, ле. Е така сме с Мишока, бата и Мишока, разбираш, е така спи, разбираш. И е така време, мръдни му дори една. Ама е така спи, разбираш. И тя бъде се прави нагоре, надолу. Чакай, не взема от тяш. Значи като кълът белия пак сме на искра човек и сме си ядеме си стане, ще сме си облегнали въдиците и силикона ли наши седи и вълните такъва. Да. Два удара, не един, два удара. А той си спи, той си кълът. И аз съм хващал рибите и с подскасващ. Да. Едната въдица просто ми стои за шакулати, да, тук другата ова и само сгъва. Лиш, и се фарахме и след известно време още една. Като с тебе там на полянка. Да, много бе двата, видиш. Ими да казваме чао. Чао от нас и до следващия Штоколов. Абсолютно. Ако не е друго, поне ви бъде толкова забавно, колко на нас. Ако не е друго, не ви трябва. Не ви трябва. Чао и до нови срещи.